Браво. Не гледа сега бе. Оп, ляво ми беше, ляво ми беше. Абе, пет. Ляво, на туалетни ляво. Мале. Още един имаш, къс дясно. Гори. Бомбата. Къде е то, бе? Един кенеф. Няма, те сега всички са застряли на бомбата. Да, пази ако искаш. Мицо. Ми, тут... Макар че мога да го извадиш това. 20 секунди. Бомба. О, ясно!